Нагоре към небето започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Щом дигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Ти се грижиш, о, Бог, ти не ме
meu stawiasz. Seginę, me obliczasz, seginę.
se for, canto a mordinho que te ama. Isso se é, anaíma no chance. Ai, de sabore, a bem com dela, tio se for, canto a la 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 la
Душата ми вика към тебе, Исусе, отна мене. Душата ми вика към тебе, отвори свято небе. Тя враждебна е зная, воюва срещу духа. И духа святе посилен и побеждава света. Сила дай, сила дай на твоята църква, Исусе. Сила дай, сила дай, на твоята църква, Исусе. Сила дай, сила дай, и любов ми дай, и любов, и любов, и любов. И любов и Este la plume, veci roșii vădus.
Сестрата Вили и очакам Румен. Да се живи. Давайте поздравяват най красивия, наистина най-красивия манекен на Сашо. Да. Хайде! От Вили Пижамо и Румен.
Аз няма да спа. И така много специални поздрави за манекенчето за Саша от другата сестра, която се казва Маги. Окей, от Маги специално от сестричката да продължава същата музика. За съжалайшите ви родители и за цялата фамилия, нека много да ще поцелуем. За всички прекрасни гости! Но окна са живи и
ovakve srđine i si kao što svi sam sam spremio. Неговите родители, цялата фамилия, нека Господа ги благослови, Павло или... Айде, окей. Yeah.
Let's go.
ce nu vom, așa de bateva, arunca-te-vă, Ierusalim.
така след ще поправя от Влади! Той подълява на Лехена Сакшо! И ще си прекрасни ночи за всички младежи, нали така? Колко съвески, върши чудесно, няма те в мото, си ми хрита. Колко съвески, върши чудесно, няма те в мото, си ми хрита. Освобождаваме твоите дна и очистваме от греха. Освобождаваме твоята кръв и очистваме от греха. Сатана е поразен. Имам свобода, имам свобода в дома.
Lo
Sana ait bir şarap, sana ait bir lavab, sana ait
Послужи, дай да бъд. Дай да бъд.
Господ Бог да ни благославя всички. Ще помоля за вашето внимание. Нека да запазим малко мир. И Господ Бог да благославя всички присъстващи, всички, които уважиха. Ела тук, Сашо, при мен. Всички, които уважиха поканата на Сашо и неговото семейство, Господ Бог да ви благославя. И Господ Бог да направи така, че в живота ви да разберете едно нещо на всички присъстващи, че няма нищо по-важно от това да предадете живота си в ръцете на Исус Христос, нашият Господ. Събрани сме тук, за да се радваме. Вижте, приятели, трябва да се радваме в Господа и ако не знаем как да се радваме в Господа, това говори, че ние нямаме опитности с Господа, ние нямаме връзка, ние не живеем с Господа. И това си проличава, разбирате ли? Научете се, всички казвам, всички, включително и аз, да се радваме в Господа. Ако светът може да се радва и всичко, което не се прави в Божието име, се вдига шум и врява, аз питам тази вечер, защо да не се вдига, Сашо, шум в името на Господ Исус Христос? Защо тази вечер да не кажем, че Той е Господ, че Той е Цар, че Той спасява, че Той избавя и Той е избрал теб, Сашо, от майчината ти отрова и ти е дал име и те е врязал в своята длан и никой и нищо не може да те грабне от неговата ръка. И преди да кажа каквото и да било, защото аз ще кажа много неща за Сашо, основни важни неща за него, но преди да кажа за теб онова, което имам като поздрав в сърцето ми и да те благословя, няма как да не дам думата, да не поканя хора, които са винаги около теб, които те подкрепят, които те познават и които със сигурност те разбират в твоите трудни моменти. Само че това не са твоите родители. И това не са твоите близки. Да, те те разбират, те ти помагат. Но има хора, които винаги, аз вярвам, че когато ти ги търсиш, те откликват. Те откликват и разбират онова, което ти споделяш с тях и ти помагат по всякакъв начин. Знам, че ги обичаш, знам, че ги уважаваш, и затова ще поканя тук. Първо ще помоля много накратко, младежи да бъдете много кратки и внимателни. Ще помоля да дойде ангел. Ангел, ела тук. Бъди спокоен, не се притеснявай. И това, което чувстваш към Сашо, като приятелство, като любов, като взаимоотношение, като братство, сподели го тук пред всички и нека всички да чуят колко много го обичаш и колко много се радваш, че можете заедно да издигате Господа. Всички добре знаете от младежите, че ние с Сашо сме неразделни. Приятелю, това, което мога ти кажа, че си наистина генерал на Бога. В Тимотей се казва, че да не презират твоята младост. Колкото и млад да си, знай, че Господ те обича. Знай, че Бог има план за тебе. Знай, че ти не си обикновен човек. Бог е вградил в тебе потенциал. Потенциал, който наистина е от небето. Потенциал, който наистина ти може да го раздаваш и си пример за много младежи. Ти си човек с голямо сърце. И аз мога да благодаря единствено на Бог, че изпрати такъв човек в живота ни, който може да служи на Бога с дух и истина. Той е човек, който наистина има вяра и не обикновена вяра. Благодаря на Бог, че познавам такъв човек като тебе и мога да бъда приятел с тебе. Господът те благославя. Бъди благословен, ангеле. Същия човек, който ще поканя, това е лидерът на младежите, Румен, ела тук, заповядай. Поздрави Сашо. Благослови го по начин, по който ти знаеш. Здравейте на всички. Това, което мога да ти кажа, брат, днес е, че ако преминеш през огън, през вода, Бог е с теб. И ние, твоите приятели, близки роднини, ако не сме около теб, ако те оставим, те забравим, не те потърсим, знай, че Бог е от теб. Каквото изпитание да имаш, трудност, тъга в живота си, Бог е твоят истински приятел. Той не те оставим, не те забравя. Аз благославям живота ти, само с успехи, знай, че всяка една трудност, всяко едно изпитание ще направи по-силен. Така че не се предавай и прославяй Бога за винаги. Бъди благословен. И представяш ли се, когато дадем думата на всички, какво ще стане? Да ти кажа ли?
Не, ще се спразни залата. Това ще се случи, защото съм много. Но няма как да не дам думата на още един човек. Но може би, не знам, може би за твоя изненада това не е момче, а това е момиче. Едно благословено момиче. Роси, ела тук, не се кри. И благославя Сашо и му кажи това, което ти желаеш. Знам, че си много твърд характер и знам, че каквото и да застане пред пътя ти, ти винаги ще се бориш. Така че каквото и да се случва в живота ти, знай, че Господ е с тебе и никога няма да те остави. И нека Божията воля да бъде в живота ти. Остави мислите си назад и следвай само Божия път. Благославям те със слово Рема. Винаги Бог да ти говори във всяка ситуация, където стъпиш да се вземеш територията Исус Христос. И благодаря на Бог, че те познавам. Благодаря ти, че когато има трудности, ти винаги се озоваваш. И това, което можем да направим с младеж, е да се молим за теб. Господи, заставаме пред Тебе, Цари мой, ти благодариме за Сашо. Благодариме Ти, Господи, че го познаваме, Татко мой. Благодариме Ти, че си го призовал, Цари мой, на тази земя да Ти служи, Татко мой. Татко мой, благодариме Ти. Благославям го със мъдрост от небето, Цари мой, да знае винаги във всяка ситуация какво може да направи, Цари мой. Татко мой, моля Те, дай според желанието на сърцето му, Господи. Ако неговите планове, Татко мой, не са угодни пред Тебе, моля Те да ги изчисти, Цари мой, защото Ти знаеш най-доброто, Господи, което е за нас хората. Господи, благослови го и го помажи, Цари мой, там където стъпва земята да е Твоя, Цари мой, там където положи ръка, Татко мой, Ти да действаш, Господи, Ти да водиш и Ти да ръководиш. Благодариме Те, Господи, изискваме само Твоята воля да бъде върху живота му, Цари мой. Говори му, Татко мой, говори го в името на Исус, слава на Тебе, Цари мой. Докосни сърцата на хората и ги промени, Татко мой, защото не всичко е напразно, Татко мой, но всичко е чрез предвидяно чрез Тебе. Благодариме Те в името на Исус. Амин. Господ Бог да Те благослови. Това е смея младенец за Господа. И момиче, приятели, не зная за вас. Не зная за вас, но няма как да не се радваш, когато видиш толкова млади хора, които не са в дискотека, които не се дрогират, които не са на улицата и не знаят какво правят и нямат цел. Те имат цел. Те имат цел. Те я следват. Те вървят с Господа. Те го прославят. Те живеят отделен живот. И няма как, приятели, ние да останем безучастни. Нека да го праскаме не за тях, а за Господа, че Господ е началник и Господар на техния живот. Онова, което мога да кажа за Сашо, ще бъде много малко. Защото каквото и да кажа, Сашо, повярвай ми, няма да бъде достатъчно. Спомням си първият момент, в който си разговаряхме с тебе. Спомням си първият момент, в който си писахме във Фейсбук. Спомням си вечерите, в които всъщо стояхме до късно и си пишехме и си задавахме въпроси от Библията. Звънехме си и какво ли още не. Моменти, които няма как да забравя и моменти, които остават запечатани в моето сърце. Ще ти кажа защо. Защото обичам и ценя хората, които обичат и ценят Бог и Неговото Слово. Хората, които презират Словото му, църквата му, хората, които бягат от Христос, не получават много моето уважение, а само една молитва за тях да дойдат при Господа. Но хората, които почитат, уважават Господа и го издигат на пиедестал, ги уважавам твърде много. Защото това са хората, които заслужават уважение и респект. И каквото и да кажа за теб, ще бъде малко, но искам да те благословя с едно слово, след което ще се помоля за теб. Те вярвам и знам, че Бог има най-доброто за теб, за твоят живот и за твоето бъдеще. И те благославям с това слово, Сашо. Давидов псалом. Господ да те послуша. Името на Бога Яковов. Казвам амин да те постави, Сашо, на високо. Казвам амин да постави, Сашо, на високо. Да ти прати помощ от светилището си. И да те подкрепи от Сион. Казвам амин. Да си спомни
всички твои приноси, да си спомни всички твои молитви, да си спомни всяка твоя сълза и казвам амин. И да приеме всеизгарянието ти, да приеме жертвата ти, да приеме молитвата ти, да приеме поста ти, да приеме прошенията, които изпращаш към небето. Да ти даде, Сашо, според желанията на сърцето ти. И да изпълни всяко твое намерение. Казвам амин на това слово. И ще ти дам само един съвет, след което искам да се помоля за тебе. Нека в твоите желания, нека в твоите намерения, нека в твоите планове, приятелю, никога, никога да не липсва Исус Христос, Синът на живия Бог. Една отметка, ако ти в твоите планове, в твоя живот и в това, което искаш да постигнеш, отместиш погледа си, фокуса си, мисленето си, живота си от пастироначалника, от този, който дава живота, от този, който благославя, от този, който отваря врати и излива благословения, повярвай ми, няма да имаш успех. А и дори да имаш, ще бъде кратък и ще бъдеш ограбен. Но ако в твоите намерения, ако в твоите планове, ако в твоето сърце, ако в твоите мисли Исус Христос живее, царува и ти плануваш заедно с Него, не аз, Божието Слово те уверява, ще бъдеш благословен при влизане и при излизане и там, където стъпиш, територията ще бъде превзета в името на Исус и всяка врата, която е затворена в твоя живот, ще бъде отворена и всеки път, който има граница, Господ Бог ще вдигне бариерата и ти ще бъдеш благословен във всяка една сфера от твоят живот. Нека всички заедно протегнем ръце, защото върху всички вас, върху всички вас, има сила от Господа. Върху всички вас има благословение от Господа и вие може да го предавате на вашите деца, на вашите внуци, на вашите роднини. Тази вечер протегни ръка и не дай да си мислиш, че си грешен, защото Господ е дошъл за грешните. Ти си оправдан в кръвта на Христос, затова протегни ръка към Сашо и нека всички измолим от небето за него едно добро бъдеще, благословение и един живот изпълнен с вяра и с помазание от Бога. Боже на силите, ние сме ти благодарни за Сашо. Благодарни сме ти, Боже мой, за неговото сърце, неговото отношение към вярата, към църквата, Боже мой, към отговорностите. Благодарни сме ти, Боже, че ти го отдели, не някой друг. Ти го отдели от духът на този свят, Боже. И ти, татко му, изпрати върху живота му защита и протекция. И ти, Боже, си този, който чрез духът си го водиш в по-дълбоко и по-дълбоко, Боже мой, познаване на Господ Исус Христос. Тази вечер ние сме събрани, Боже, в името на Твоя Син, за да се радваме. И аз Ти благодаря за Сашо и за неговото решение. Благодаря Ти за неговите родители, Боже. Благодаря Ти, че тази вечер това събитие издига и прославя името на Исус Христос. И няма как, когато прославяме и издигаме Твоето име, Ти да останеш безучастен. И аз вярвам, че Ти ще благославяш Сашо. Боже, издигаме го пред трона на благодата Ти и Те молим, Боже на силите, да бъдеш неговата защита. Молим Те, както си бил защитата на Авраам, така бъди защитата на Сашо в неговия живот, при влизане и при излизане. Молим Те така, както си благославил Исак, Боже на силите, така Те моля във времето, в Твоето време, да благославяш, Господи, Исашо. Боже, така Те моля, както във всяка една трудна ситуация, ситуация, от която нямаше изход, Боже, си бил винаги и всякога с Йосиф, Ти си бил с него в ямата, Ти си бил с него в затвора, Ти си бил с него, татко ме, в мрака. Така Те моля, Създателю, във всеки един труден и сложен и необясним момент, бъди с Сашо, Господи. Както си бил с Йосиф, така Те моля, бъди с Сашо. И Боже, на силите и на славата, Ти имаш обещание към Твоят народ. Ти имаш обещание към Твоите люди. И казваш в Твоето Слово, че в Исус Христос всички обещания са да и амин. Затова Те моля всички обещания за Сашо да бъде глава на опашка, да бъде да и амин. Да бъде благословен при влизане, да бъде благословен при излизане. И нека Твоите духовни, материални, финансови, Боже мой, всички, татко мой, богатство, благословения, татко мой, които изливаш от небето си, да бъдат изляни върху неговият живот, като дъжд, Господи, който пада на земята и напоява и дава плода си на времето, чието лист не повяхва. Боже, много Те молим за него. Съхрани го Ти, татко мой, издигни го на високо и нека неговият живот да показва, че Исус Христос е най-важният за него в неговия живот. Татко, аз вярвам, че Той е благословен. И аз не се моля само да го благославяш,
но аз ти благодаря тази вечер, че Той е благословен, че Той е в ръката ти, че Той е избран и че Той, татко мой, е в тебе и никой и нищо не може да го грабне от твоята ръка. Боже, ние сме ти благодарни за Него и Боже мой, изповядваме върху Него благословения във всяка сфера от живота му и знаем, че ти имаш за Него добро бъдеще, надежда и мир. Благодарим ти за Него, Боже, в името на Исус. Амин. Сашо, Господ Бог да те благославя и вярвай, че Господ има план за теб. Айде ще кажа и аз нещо за Сашо. Може ли? Може ли, пасторе? Може. Благодаря. Сашо е един прекрасен младеж, който каквото и да прави, тича за Бога навсякъде. Каквото и да прави, винаги казва, Бог е Бог. Каквото и да се случва в живота му, той все още вярва в Бог. Колкото и трудно да му е, той се връща. Дори понякога да бяга, пак се връща. Колкото и хора да не го приемат, той ще е верен на Бога. Но ще ти кажа нещо много важно, приятел мой. Не забравяй, че Бог е винаги с тебе. И не само е с тебе, но изпращи хора, които да бъдат до тебе. И не само хора, които ще бъдат с тебе, но хора, които ще те подкрепят. Така че не забравяй, че има хора с тебе, които ще бъдат с тебе. Дори когато паднеш, ще те повдигнат. Не се страхувай от нищо. Бъди като Йосиф. Независимо какво да се случи в живота ти, покланяй се на царя, приятел. И Бог ще те благославя. Бог ще те води, ще приготвя трапеза в присъствието на неприятеля и чашата ти ще се приеме. Така че, вярвай, устои до край и бъди верен. И един ден ще чуеш блажените думи. На малкото си бил верен. На многото ще те поставя. Обичам те, брат. Айде, Жоре. Сред хиляди, ти
jedinstven si, Jesula. Thank you.
Творец, подними направи, верен Бог, сердцем завтра не надо, мой Бог, да до вас иди. Чудотворец, подними направи, верен Господ, сердцем завтра в брака, Иисус, да до вас иди, да до вас иди. Da to vas iti, da to vas iti, da to vas iti. Toliko kad ode vištom vrbotiš, toliko kad ode čustvom vrbotiš, nikoga, nikoga ne spiraš. Nikoga ne spiraš, toliko kad ode čustvom vrbotiš, toliko kad ode vištom vrbotiš, nikoga ne spiraš, nikoga ne spiraš, toliko kad ode vištom vrbotiš, toliko kad ode čustvom vrbotiš. Nikoga ne spiraš, čudotvorec, platina pravi, veren Gospod, sredina v plaka, Isus, da to vas i ti, da to vas i ti, čudotvorec, platina pravi, veren Gospod, sredina v plaka, Jesus, da to vas i ti, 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 da to vas i ti.
Thank you.
песенка за очи в мен. Песенка на добра, но сними. Nu mă simt nimic rău.
Să-ți spun, astea-i bani, uite-ne nici ani. Să-ți spun, astea-i bani, uite-ne nici ani.
Прямо дяга, первое тяну сердце желаю, и всегда мечтаю, той ты любовь, да се роди Иисус в мене, и да обичам, как ты обичаш мен. Толкова силно дурен, да бъда в теб, тяло сърце желая, и силно мечтая, той да любов, да се роди Иисус в мене, и да обичам, как ты обичаш мен. И почивка до Дубай. Алелуя! Бъдете благословени всички младежи заедно с обикновената Саша, нека Господа ви благослови. Yeah.
много халете, да-да-да-да, свирачи да свирете, да. И всеки сте били там, да слуши за нашия сад. Никога, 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 а с тебя просто.
обичам те сега, обичам те Исус, за тебе копея. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина с престея. Сърцето ми, душата ми, обичам те сега, обичам те Исус, за тебе копея. Свободу му назвай,
бъдеш мой. И както искаш с мен Исус се работи. Оформи ми то, аз съм Да бъдеш мой.